Гръцката противопожарна служба е получила 24 сигнала за пожари само в рамките на 12 часа, съобщава електронното издание на атинския ежедневник Катимерини, като припомня, че температурите в страната продължават да бъдат високи тези дни, а липсата на валежи е допринесла за рисковите условия. Повече от 220 пожарникари, 94 коли и 4 самолета са били мобилизирани в различни части на страната за борба с стихиите, всяка от които с различна интензивност. Някои от пожарите може да са резултат от палежи, предупредиха огнеборците, без да навлизат в подробности. Припомняме, че в началото на седмицата гръцката гражданска защита предупреди, че в 8 области на страната нивото за опасност от пожари е повишено до четвърта степен, а в 12 области нивото на опасност е вдигнато до трета степен заради високите температури. Атика, Виотия, Тиотида, Коринт, Арголида, Лакония, Китира и Ханя са областите с най-висок риск от пожари в резултат на засушаването заради високите температури през изминалата седмица. По-малък риск от пламването на пожари има в Кафалония, Закинтос, Ретимнон, Ираклион, Ахая, Месения, Фукида, Евия, Магнезия и Лариса. Предупреждението дойде заради очакваните 39-40 градуса по Целзий в много части на южната ни съседка през седмицата. На фона на прогнозата за повишаване на температурите, властите съветват гражданите и туристите да се въздържат от дейности, които биха могли да доведат до пожар, като готвене на открито, заваряване и други дейности, които рискуват появата на искри, включително изхвърлянето на фасове от цигари.